Реакцията на бизнеса не закъсня. Работодателите са скептични към предлаганите мерки и имат конкретни предложения към властите. Християния Червенкова за позициите на браншовете. Добър вечер! Добър вечер, Лили. Работодателите предлагат на правителството две конкретни неща в помощ на фирмите. Едното от тях е държавна помощ за непокритите разходи, направени по време на пандемията. Става въпрос за фирми, които имат с поне 30% спад в оборотите и тази държавна помощ не трябва да надвишава 3 милиона евро на предприятие. Другата идея е отсрочване на данъци и осигуровки. На този фон хотелиери и ресторантьори предупредиха, че вече са на колене, а всяко четвърто работно място е застрашено. Какъв ще бъде ударът върху бизнеса от предстоящия локдаун, който очакваме в петък? Отговорите в репортажа. Ресторантьори и хотелиери предупреждават, че ново затваряне ще доведе до масови фалити. Получаваме един нов удар. Зимния сезон ще бъде катастрофа. Затова настояват държавата да поема 80% от заплатите на работниците. Мярката 60/40 да остане в сила поне до юни, до година, както и да се разсрочат задълженията на бизнеса. Искаме да се разсрочат всички кредити и на физическите, и на юридическите лица в браншовете, които ще са затворени. Защото реално, когато не работиш и когато нямаш никакви доходи, няма как да обслужваш тези кредити. Месец преди Коледа този магазин за детски играчки ще затвори. При тоталното затваряне ще бъдем в най-добрия случай на половина от оборота. При частично затваряне ще бъдем с 25%, да кажем, надолу. Аз няма да освобода нито един човек, независимо един, два или три месеца ще бъде, но от колегите в бизнеса с търговията на дребно знам, че ще има масови съкращения. Хората на изкуството от танцовите школи, както и работещите в спортни и фитнес зали предупреждават, че са готови за нови протести. Няма как да издържим без работа. Много от нашите колеги вече взеха заеми, кредити, за да могат да обслужват своите разходи, за да могат да гледат своите семейства. 50 000 семейства ще останат пак на улицата. И няма как да се преборят този път за насъщен си. Преди затваряне на икономиката, предприятията настояват да получат бързи компенсации от държавата. Ние сме наясно, че България не разполага с бюджета на Германия, не разполага с възможностите на богатите северни държави. Трябва да се опитаме да обособим един фонд, чрез който парите да достигат максимално бързо до тези, които се нуждаят от тях. Работодателските организации предлагат тази помощ да стигне до фирмите, които имат спад в оборота си от не по-малко 30%. Лансират се и още мерки, като отсрочване на данъци и на социално-осигурителни вноски до юни 2021 година. Утре се очаква правителството да решава сектор по сектор какви точно ще бъдат мерките и дали какви ще бъдат компенсациите за бизнеса. Благодарим ти, Християния Червенкова, за предложенията на бизнеса преди локдауна.